Днес е 5 септември, събота. Нямам идея колко е часа. Наближавам мраморния плаж. Ходя пеша, защото ние сме отседнали малко по-надалече. Сега ще отидем да си натопим краченцата. Прави ми впечатление, че водата не е толкова чиста, колкото беше вчера. Има някакви нямици. Така, все още съм на паркинга. Пускам, за да се види какъв е прахоляк. Ето с какво са покрити колите. Ето и какъв е пода на земята. Ето го и самия мраморен плаж. Това е втори клип, който правя. Днес е 5 септември. И предишния не знам кога е бил. Сега ще отида да натопа краченцата. Ето да се видите, тук всичко е в камъни и няма пясък. Няма, да. Така. Ще акцентирам тук на етапите. Така. Хората се събират камъни. Не знам от какво са тези намеци, но определено не ми харесва. Така, нека се снима.